Най-важно при корекция на устни е спазването на естетическите пропорции. Преди самата процедура ние винаги обсъждаме с пациента очаквания от него ефект, тъй като границата между хубави и добре хидратирани устни и хиперкорекция е много деликатна. От изключително значение е изборът на продукт. Освен да постига обем с желана трайност, качественият продукт изглажда неравностите в зоната, подобрява еластичността и след поставяне не образува втвърдявания. Най-новите продукти съдържат лидокаин, което прави процедурата безболезнена. За допълнителен комфорт на пациента може да бъде поставена упойка под формата на крем. Самата процедура отнема около 20-30 минути, като постигнатият ефект е с продължителност от няколко месеца до година, като това е строго индивидуално. Желанието на конкретния пациент бе деликатен ефект, който ще постигнем с инжектиране само на 0,5 мл от продукта. Винаги е възможно допълване за поддържане на желаното ниво, както и за допълнително увеличаване на обема. Както при всяка инжекционна процедура, така и при поставянето на хиалуронови филари има риск от поява на слаб отток или синини, които отшумяват до няколко дни. Препоръчително е 2 дни след процедурата да се прави лек масаж на зоната на инжектиране и около 2 седмици да се избягват много високи температури, например сауна, козметични процедури на лицето с пара и други.